Здравейте хора, аз съм Иван Тодоров и нека започнем с следващия епизод на Clash of Clans. Миналия епизод ви казах, че се снимам в Lara Dark, но не можах, за това че сега ще ви ги покажа. Както гледате, ги размазахме в Lara. Буквално 45 на 4. И моите атаки бяха толкова. Съм атакувал много силни, но няма смисъл. Видях, че имат билдера, не ги забелязах, но арчерките ми се справиха перфектно. Атака бих втората и тя не беше много силна, но пак се справих. Няма смисъл да гледате, но знаете, че не мислих само да ви показвам атаки, но и да нападаме. Поръчал съм си армия, за съжаление. Всъщност това е добре. И сега ще нападаме. Ще търсим кочни да размазваме. На това кочинката. Пускай чаянтите от тук. Факт не видях дали има подкрепление, дано да няма, защото се не лошо. И няма, yes. Давай, Giant. Давайте, Giant, не дайте. Тук се пропусна. Пускам се арчек да вземем още една звезда, ако можем. Също няма да можем да я вземем. Според мен ще я вземем, но не знам. Честно ви казвам, не знам. Според мен ще я взема. Но тази Мартара ни унищожи повечето арчер. Интернетът ми по някой път забива, за съжаление. Много съм далеч от рутерът, както казват хората, рутерът. Давайте унищожете този камп. Да, не. What the fuck? На колко живот остана. За да се го унищожим. Сега ще разберем. И един момент. Добре, унищожихме го. И да прекратим. 16 купи взехме, което е перфектно. И това мислете от мен. Показах ви атаките. Следващия епизод. До бай-бай.